Ангел Господен от време на време сидеше в капалнята и развижваше водата, и който превлизаше след развижването на водата оздравяваше, от каквато болест и да бе налегнал. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смир Господа се помолим. Господи, помилуй. За мира свищи за спасение на наши души, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благостоянието на Свете Божи църкви, за съединението на всички, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. Молим. Господи, помилуй. За добротворен въздух с изобилие на седните плодове и за мирни времена, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За ония, които плават, пътуват, поледуват, страдат, които са в плени за спасението им, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да се просветят, че светлината на разума и до същата Троица, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да ни направи Господ Бог синове наследници на своего царство, чрез причащаването и поръсването, с тази вода, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като си спомним всички свети и пресветата, преблагословенна, славна Владица наша Богородица и Приснодева Мария, нека сами себе си и един други, и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. На Тебе, Господи, Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Господи Исусе Христе, Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизмерима глъбина. Ние, Твоите недостойни раби, с страх и трепет падаме пред величието Ти и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към Твоите раби. Ние Те славословим, възхваляваме Те, възпяваме, величаем като Господ и Владика и падайки пред Тебе пак Ти благодарим и смирено измолваме Твоето безпримерно и неизказно милосърдие. И както сега си удостоил рабите си да приемеш моленията им и милостиво да ги изпълниш, тъй занапред нека ония, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния и напредат във всяка добродетел, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички в Твои верни люди. Избави църквата си, този град, от всяко злополучие и дай им мир и безметежие, да винаги да принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и при светия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нашо противния даруя и Твое сохраняй, Христос жителство. Спаси. За среща от дясно. За по. Чист. Господин генерал-майор, представителните роти от силите за специални операции на българската армия по случай 146-та годишнина от освобождението на Белово и Беловския край са построени. Командващ тържествената проверка полковник Русинов.
Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви с 146-та годишнина от освобождението на Белово и Беловския край! Здравейте, парашутисти! Здравей, желай, господин генерал-майор! Поздравявам ви с 146-та годишнина от освобождението на Белово и Беловския край! Здравейте, парашутисти! Здравей, желай, господин генерал-майор! Поздравявам ви с 146-та годишнина от освобождението на Белово и Беловския край! Историята на община Белово се утвърдила традицията на тази дата да се чества празникът на града. За поредна година сме се събрали пред паметника на нашите освободители, за да изразим своята почит и признателност към тези, които са отдали живота си за нашата свобода. Скъпи гости, уважаеми съграждани, да споделят празника и веселото настроение с нас тази вечер присъстват госпожа Илияна Йотова, вице-президент на Република България, инженер Стойко Стефанов, кмет на община Белово, господин Драгомир Стойнев, депутат от БСП за България, господин Стефан Мирев, депутат от ГЕРБ, генерал-майор Явор Матеев, командир на съвместното командване на специалните операции град Пловдив, госпожа Валентина Кайтазова, областен управител на област Пазарджик, господин Стефан Димитров, заместник областен управител на община Пазарджик, госпожа Надя Младенова, началник на кабинета на вице-президента, Мариана Шотева, председател на Административен съд Пловдив, комисар Ангел Ангелов, директор на Регионална дирекция Пожарна безопасност и защита на населението град Пазарджик, доктор Красимир Темнилов, изпълнителен директор на МБАЛ Пазарджик, подполковник Петър Петров, началник на военно окръжие Пазарджик, Димитър Хаджи Димитров, заместник-председател на КТ Подкрепа Пазарджик, госпожа Спаска Кузманова, директор на Средно училище Александър Иванов Чапай, град Белово, общински съветници, кметове на общини и кметства, ръководители на обществени институции на територията на община Белово, професор доктор Теменуга Донова, почетен гражданин на община Белово. Давам думата за празнично приветствие на кмета на община Белово, инженер Стойко Стефанов. Уважаема госпожо вице-президент на Република България, уважаеми господа народни представители, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войни от българската армия, уважаема госпожо Кайтазова, областен управител на област Пазарджик, уважаеми колеги кметове, уважаеми общински съветници, уважаеми представители на Българската православна църква, уважаеми граждани и гости на община Белово.
Днес отново е 14 януари. 146 години назад във времето, в подобен мразовит ден, е обявена свободата на нашия прекрасен роден край, сгушен в трите прекрасни планини, които ни заобикалят. И преди това в Беловския край е имало детски глъч, празничен звън на църковни камбани. Хората са работили, самообучавали, но те са искали друго. Българите са искали да не живеят под ежедневния натиск и под зоркия поглед на османската власт. Те са искали да могат да учат, да търгуват, да имат култура, но най-вече са искали да бъдат свободни. Пътя на свободата е тръгнал през хайдушките пътеки, минал е през революционните комитети на Левски и през заветната клетва свобода или смърт. Белския край е един от най-активно участвалите в априлското въстание. Беловци не са чакали свободата си даром. Беловци са воювали за нея. Затова днешния ден е ден на почит и признателност. Вечна слава за всички дали живота си за свободата на България. Честит празник, Белово! Слово по случай 146 годишнината от освобождението на Белово и Беловският край ще произнесе госпожа Иляна Йотова, вице-президент на Република България. Уважаеми инженер Стефанов, кмет на община Белово, уважаема госпожо Кайтазова, областен управител, уважаеми колеги народни представители, уважаеми представители на Българската армия, на Българската православна църква, уважаеми кметове и общински съветници, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, скъпи граждани и гости на община Белово. Благодаря ви за тази огромна чест заедно да отбележим 146 години от свободата на Белово. Заедно да бъдем днес на този чудесен празник. Празника на свободата, на развитието и на бъдещето на Белово. 146 години пазим памета за нашите прадеди. Смели хора, които се опълчиха и влязоха в не една и друга неравна битка срещу вековния поробител. 146 години тази памет минава от баби и дядовци на родители, от родители на деца и така, за да я има България. Защото, уважаеми дами и господа, знаем, че този, който не помни своята история и не помни историята на своите корени, бъдеще няма. Мнозина днес смятат, че от сега, от днешния ден започва българското летоброене. Ние с вас не мислим така. Дълга е българската история, изпълнена с много провали, с много тежки и кървави битки, но и с много величави победи. А тези, които смятат, че летоброенето започва с тях, означава едно. Нямат в себе си чувството за принадлежност нито към род, нито към родина. Днес на тази дата, уважаеми дами и господа, отбелязваме онзи чудовен порив към свободата, който дълбоко в нашата българска душа. Отбелязваме това, че никога не се примирихме да бъдем зависими и поискахме своята независимост и своето достоинство. Винаги в българската история е имало и мекушави хора. Имало е много лъжепатриоти, които са смятали, че когато на него му е добре и благото трябва да принадлежи само на него, това е достатъчно. Но нашата история е велика за това, защото показва, че във всичките си векове, в дългата ни дълга история, тези хора, които се бореха не за себе си, а за своето отечество,
които разбираха думата Отечество, са много повече. Това са и героите, мъжете, жените на Белово. Хората, които никога не се задоволиха да имат полусвобода, полудостоинство, полуправа и тръгнаха на неравната битка, за да я спечелят. Затова се обръщам и днес към нашите съвременници. Нека да помним тази памет. Нека да уважаваме и почитаме героите си. Защото политици, които днес смятат, че са хванали кормилото на историята, нямат право да отричат тази история, каквито и да са залозите, каквито и причини да се обясняват. Днес има не едно или друго попълзновение към тази история. Опит да забраним Вазов, да забраним стиховете му. Няма писано слово, което да може да бъде забранено тогава, когато то живее в памета на хората. Днес ни приканват и правят всичко възможно да забравим Ботев, гениалният поет и революционер на България. Само на 29 години отишъл си от този свят, за да живее вечно. Този, който смята, че българските герои могат да отидат в епопеята на отречените, сам ще бъде отречен от историята. Такава ще бъде неговата съдба. Уважаеми скъпи граждани на Белово, вие сте горди хора. Не само защото този паметник е свидетелство на тази гордост, а защото и днес, с вашето присъствие тук, с това, че въпреки мразовитата вечер доведохте най-малките, означава, че пазите нещо много българско в душата и в сърцето си. А това е да палите искрата, да запалвате искрата на родолюбието още от люлката на децата ни. Да разказвате за героите на Белово. Не случайно този край, тази община и този град по време на цялото робство е средище на духовност и на будност. Не случайно тук минава и прословутата железница на барон Хирш, за да направи това място богато, развито, желано. И това, което е най-важното. Вие, поколения след поколения, обичате и искате да развивате този край. Край в дивна хубост. Не само между три планини, ами и между две реки. Едно от най-красивите и примамливи кътчета на България. Но най-важното, защото пазите памет. Памет на памет да се предава, за да бъдат децата ни утре горди българи. И където и да отидат, да носят в душата си Отечеството и да прославят България. Днес е време да си кажем честит празник. Днес е време и да кажем и да сведем поглед и глава пред памета на нашите герои. И да им кажем, тази памет няма да загубим. Нашата обич и преклонение пред вас винаги ще бъде жива, докато ни има като българи. По случай празника са получени поздравителни адреси от господин Румен Радев през Република България. Оркестър, тържествен сигнал! Проверка. Пиши!
Паисий Желендарски възродил българската национална програма със своята история славянобългарская. Георги Раковски, идеолог на българската освободителна борба. Филип Тотю, Панайот Хитов, Стефан Карадайъ, знайни герои, върху чиито кости изгря свободата на България. Командирите народ! На рапорт! Ход! Марш! Рапорт! Почти! Господин полковник, в първа рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, борбите за утвърждаване на независимостта и защитата на България. Командир на първа рота, капитан Шопов. Господин полковник, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, военни опълченци за служението на България от османско владичество. Командир на ротата, старши лейтенант Попов. Господин полковник, в трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите във войните за национално обединение и независимост. Командир на ротата лейтенант Петров. Господин генерал-майор, в ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбите за освобождението и обединението на България. Командващ зарядта полковник Руснов. Командирите на роти. По местата си, ходу! Марш! Мирно! За по! Чист! Уважаеми гости и жители на община Белово, нека отдадем почит на онези